ИПО ООД е основано през 1990 година. Днес компанията е утвърден производител в машиностроителната индустрия и дистрибутор на индустриално оборудване за България. Дейността на фирма ИПО е специализирана в две основни направления – производство и дистрибуция. Производствената дейност е насочена в проектирането и производството на резервни части и детайли от черни и цветни метали за минната, миннодобивната, пътностроителната индустрия, енергетиката, селското стопанство, корабостроителството, кораборемонта, транспорта и други, както в страната, така и в чужбина. Машиностроителният парк се намира в промишлената зона на град Карлово, заедно с новооткритата административна сграда и сервизен център на компанията, заслужено удостоена със специалната награда на националния конкурс «Индустриална сграда на годината 2015». Производствената база на ИПО разполага със собствена леярна за металолеене на черни и цветни метали, високотехнологичен машинен парк за механична обработка, както и цех за изработка на метални конструкции и заварачни съединения. Фабриката разполага с пълен набор технологично оборудване, което дава възможност за завършване на пълния производствен цикъл от отливката до окончателната механична обработка на детайла. В портфолиото на ИПО ООД са центробежно ляти втулки и пръстени от бронз, месинг, съобразени по технически състав и механични показатели с различни стандарти. Качеството на крайния продукт е гарантирано от собствен машинен парк, универсални и специализирани металорежещи машини, избор на оптимална технология и високо квалифициран работен екип. Конструктивният екип от инженери и технолози на ИПО ООД предлага на своите клиенти възможността да бъде изработена необходимата техническа документация, съобразена с всички изисквания и спецификации, както и да бъде предоставена готова такава, на базата на която да бъдат произведени поръчените от тях детайли. Отлично оборудваната лаборатория е гаранция за пълен контрол на технологичните процеси и отчитане на всички параметри, имащи пряко влияние върху количествените и качествени показатели на продукцията на компанията. Политиката по околна среда на фирмата е насочена към ограничаване на вредното влияние върху околната среда. Поради тази причина ИПО ООД е една от малкото леярни в региона, разполагащи с пълно комплексно разрешително за всички дейности, извършвани на терена на машиностроителния парк. Приоритет на ръководството на компанията е политиката за здраве и безопасен труд на работниците. Второто основно направление на дейността на ИПО ООД е дилърството. От 1998 година дружеството е официален дилър за България на водещия в световен мащаб американски производител на дизелови двигатели и генераторни системи Cummins. Cummins Inc. е световен лидер в проектирането, производството и дистрибутирането на двигатели и всички съпровождащи технологии и системи към тях. Централният сервиз на ИПО е ситуиран в Карлово. Другите сервизи са в София, Варна, Етрополе и Панагюрище. Всички сервизи са оборудвани с необходимите стендове и инструменти за извършване на пълно гаранционно и извънгаранционно обслужване, диагностика и ремонти на всички модели двигатели Cummins. В складовете към всеки сервиз се поддържа богато разнообразие от оригинални резервни части и консумативи от над 3000 различни позиции във всеки един момент. За всичко останало фирмата предлага експресна доставка до 24 часа. Освен стационарните сервизи, ИПО предоставя на клиентите си и напълно оборудвани мобилни сервизи, които могат да извършват сервизно обслужване на място във всяка една точка на България. Cummins Power Generation е единствената фирма, която предлага дизел генератори, произведени изцяло от нея или от нейни дъщерни фирми,
двигател, алтернатор, електроника, филтри и т.н. Генераторите на американския производител са резултат на интегриран дизайн и са фабрично проектирани да посрещнат и най-претенциозните изисквания за надежност, качествено захранване, номинална работа и ефективност с отлично приложение за резервно, основно и аварийно захранване. ИПО ООД е единственият официален дистрибутор за България на пълната гама филтриращи продукти и системи на световния лидер Fluidguard. ИПО предлага на своите клиенти изключително широка гама от висококачествени горивни, маслени, хидравлични, въздушни и водни филтри и филтриращи продукти. За улеснение на клиентите си и за намаляване на времето на престоя на машините в сервизите, ИПО поддържа над 5000 различни позиции на склад във всеки един момент. ИПО ООД е представител у нас и на водещия производител на скоростни кутии за машини с широко приложение Allison. ИПО ООД е и официален дистрибутор за България на индустриалните двигатели Янмар. ИПО Дизел център, ситуиран в сервизния и административен център на ИПО ООД в град София, предлага пълна диагностика и ремонт на всички горивни дизелови системи Bosch и Delphi. Сервизът е оторизиран Bosch Дизел център и разполага с последно поколение дизелови стендове EPS на Bosch за ремонти и поддръжка на най-съвременни дизелови двигатели. За ремонт на съвременните дизелови системи изискванията непрекъснато нарастват, както по отношение на качеството на оборудване за изпитание с висока точност, специални инструменти за работа, изключително професионално подготвени дизелови специалисти, така и висока степен на чистота в дизеловия цех. ИПО Дизел център разполага с помещение чиста стая, най-съвременното изискване за ремонт на дизелови системи по стандартите на Bosch. Производството на мотокари ИПО Lifts за кратко време успява да наложи товароподемните машини от 8 до 42 тона, както и високопроходимите 4x4 машини на пазара. Вградените компоненти са доставени единствено от доказани производители – Cummins, Perkins, Dana и други. Така се постига висока сигурност на работа, ниска консумация на гориво, дълъг експлоатационен период, ниски нива на шум и вредни емисии, отговарящи на всички европейски директиви. Всички мотокари ИПО Lifts преминават пълни функционални, якостни и стабилитетни изпитания, провеждани от външна оторизирана лаборатория, което гарантира тяхната надежност и сигурност. ИПО ООД е участник в наши и престижни международни технически изложения. Ежегодно компанията участва в най-мащабните технически изложения, като Хановер Месе, както и в тясно специализирани международни изложения, като изложението за металургия и леярски технологии ГИФА 2015. Компанията е редовен участник и в Международния технически панаир в Пловдив, както и на наши специализирани селскостопански и строителни изложения. От май 2001 година е внедрена и работеща система за управление на качеството ISO 9001-1994, а от ноември 2003 година компанията е сертифицирана съгласно ISO 9001-2008. От юли 2004 ИПО ООД е сертифицирана съгласно стандарта на НАТО ICAP 2110. В основата на успеха на компанията все пак е нейният екип, който наброява над 250 души,
млад, мотивиран и високо квалифициран. Периодично се провеждат обучителни курсове, които имат за цел специалистите да бъдат консултирани и осведомени за последните световни тенденции и изменения в технологията и продуктите. Креативни технологии, щадящи околната среда, високотехнологично оборудване, мотивиран и квалифициран екип, коректност и лоялност към партньори и клиенти и категорично качество на предлагания и произведен продукт. ИПО ООД България.